По повод 30-та годишнина от рухването на комунистическите режими в страните от Източна Европа се ражда идеята за запазване паметта на прехода в България. Онези, които търсят в този сайт истината с голямо и за българския преход, едва ли ще го намерят, просто защото няма една истина за тези събития. Има различни интерпретации, различни интерпретативни школи, но в този дебат ние нямаме намерение да влизаме. Просто искаме да представим изключителното богатство от документи, които се съхраняват при нас. Основната композиция на сайта е хронологична, а гражданите могат да търсят и по категории. Голяма част от архивите е предоставена от телевизии. След 10 ноември ние живеем в обстановката на един фактически политически плурализъм. Държавна агенция Архиви имат и идея за нов проект. Тази година ние нямаме откупки, макар че планираме в края на годината или в началото на следващата година да откупим един изключително ценен масив, свързан с кореспонденцията на Иван Вазов с писателката Евгения Марс. Това са 106 писма, около 40 картички, около 20 портрета на Вазов с посвещения. Действително изключително ценна документация. От до година агенцията ще има и свой YouTube канал, съобщи доцент Груев.